Аз съм го включил да записва в момента. Това е... Да. За повечето никой не съм говорил. Пробвай. То в момента има два различни заложени гласа отгоре и отдолу. Той. Двата говорни бутона имат различни настройки. Само натискаш бутона е готово. Натискай бутона само. Да. Нищо, някой иска силно, някой иска тихо. Добър. Добър ден. Добър ден. Добър ден. И тук трябва много да се внима. Ето. Да, ако когато слагам и пускам пръста, другите зад горното оче, тогава тук веднага става съвсем друг. Ето, да, сега, да, не се понасям, вярвам и навън, и ни вие едно, да чувате. Приятно. Напротив, чува се много ясно какво се говори. Отвън. Това, което оттам се чува и това. И за тембъра. Да. Някои искат по-висок, други искат. Например, че чувствам по-добре за този смисъл. Важното е човек да стигне с командването на копчетата. Защото ако продължи да го натискат, прият и не говори защото разбие и става и приятен шум. Така. И нищо ни казваш, се чуването не е приятно. Така че, според мен, този темпър, другия глас, по-ниският темпър е по-добър. За мен поне. Нали? Горния просто не съм стигнал с него. И ни случи малко като онзи кларингофон. Тази той е много по-гличан. Да се скараш. Много добре, аз чувам много добре. Право, много благодаря. Това, което ние чуваме за нас е голяма похвала. Радвам се. Ние можем да го изтестваме така, Да. както човек да го ползва и да разберем как Ние работи. сме отбрани, това е шилтър, нищо Това е екстра. Това е което исках да покажа. Колкото по-силно натискаш, това променя тона на високо, отпускаш пада надолу. Да, ето този. Има интонация в натиска на бутона. Натискаш, да? Пробвай го. Добър ден. Да, слушай. И малко, според мен, още малко по-високо. Само бутона. Натискаш бутона, Ето. без да го отпускаш. Колкото повече натискаш бутона, толкова повече силата се Интонацията се управлява не от позицията на пръста, а от натиска. натиска. Натискайте. Добър ден, добър ден, добър ден, добър ден, добър ден. Така е. Ти много силно натискаш. Това е максималният тон. Лекичко само. Аз мисля, че този лъкво е много този модел. Аз лично от устройствата, които правя и тествам, най-ми допадат Harmony, Digital и Comfort. Я да ги видя. Едното е това, ти го ползва вече черното. Да. Това е едно. Това също и сивичкото. Това и това са едно и също. Да, Те имат по-силен и по-слаб звук, просто в различно тяло. да. Трябва да го включа. Добър ден, добър ден, добър ден. Чувате ли ме? Добър ден. Добър ден, добър ден, добър ден.
Вие може да си го нагласите. Силата си нагласява. По-силен да стане, така ли? Да, долния бутон. Значи, с този бутон отдолу, когато първо тук и после, ето, в настройка, по-голяма сила, този също. Ето, и две са малко сили. Добър ден. Добър ден. Сега ако искам да го увелича, какво трябва да направя? След като тук гори ми звучи много разделено. Тук вече Той тона може да дразни. Някои хора си настройват двата бутона на един и същи тон на различна сила. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Не мога да го възприема, Данчо. Същото, за което говорихме преди малко. Ти си свикнал по един начин и това ти е комфортният начин. Но е интересно да се пробва. Няма да ги го възприеме, просто да. Добър ден. Да. Добър ден. Да. Къде? Тук съм, в офиса съм. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Можем. Добър ден. Добър ден. Ако ще се получи да се ни долу. Ще монтирам да. Добър ден. Добър ден. Излива мигуна. Произвежда върховона. Цена на продукта си водата до 3 метра гори. Защото стандартната производства всички знаем, че върховона трябва да се начини добре там, където е мястото. Защото ако да си по-леко, например, и така, вече започва да си губи способността. Ето го. Толкова. Ако сме на по-силно, вече си чува много яче. И Да, си избира как ти харесва. И това е дигитал. Той е само с едно копче, само с един глас. добър ден, добър ден, добър ден. Мога ли да го намаля или увелича и него? Може да, се регулира. Ето с тия двата бутона пак. Значи този е за тон, този е за звук. Добър ден, добър ден. Това е много ниско. Може да. Нищо е пробва това да пробва. Малко. Добър ден, добър ден. Това звучи като Николай Георов.